Revolución de la cuchara. Nadie muere, nadie mata. Revolución de la cuchara. Come fruta, come ensalada. Revolución de la... Вредата на генномодифицираните организми, която със сигурност е доказана, е от гледна точка на така наречените антибиотични маркери, които дори от директивата, която ние в момента прилагаме, тя се смята за най-либералната директива, правена някога в Европейския съюз, е описано и е забранено въвеждането на генномодифицирани организми с антибиотични маркери, така че определено вреда върху човешки организъм има доказана. Вредата е най-вече предизвикване на алергии, създаване на допълнителни нови комбинации от така наречените белтъчни взаимодействия, които често работят като алергени, тъй като не са познати за организма от тези им комбинации. Това работи по следния начин. В момента генното инженерство познава структурата на редица геноми, на редица на различни организми, на редица гени, които могат да бъдат включвани в генома на определени растения, но науката не знае комбинираната експресия, което практически означава комбинираното влияние на тези нови гени върху самото растение, върху организмите, които заобикалят растението, независимо дали те са плевели, насекоми вредители, насекоми невредители или цялата екосистема. Това е всъщност един от основните проблеми, че комбинираното влияние на различните гени, когато бъдат въвеждани в генно-модифицирани организми, се разбира на наш гръб, на гърба на потребителя и на гърба на природата. Тъй като нито една от големите корпорации, световни компании, които се занимават с ГМО хибриди, не предоставят дългосрочна информация, не предоставят почти никаква информация за тези влияния. За някои ГМО на малките компании, които се стараят да са коректни, има известни знания, до каква степен те влияят върху човешкото знание. За една голяма компания като Monsanto, която държи повече 70% от световния пазар, няма. Това се нарича фирмена тайна, под защита на патента на всяко едно тяхно, на всеки един техен хибрид или на всяко тяхно растение, така че ние нямаме достъп до това. Те предоставят резюме, който защо ни казва на нас потребителите, това не е вредно. Но също се оказва, че е вредно и за околната среда. В същия случай е с вредата от антибиотичните маркери, за които ви говорих преди малко. Вредата е доказана на гърба на потребителя, защото е факт, че ГМО на пазара има 20 години и на гърба на потребителя се доказва всички вредни влияния. Законът за генетично модифицираните организми предвиждаше забрана да се въвеждат такива организми в природата в защитените зони от мрежата Натура 2000, която покрива около 30% от територията на страната, 34% по-точно, и в един периметър около тия зони, една буферна зона. Това, което в момента предвиждат с промяната в закона, е това да изпадне изцяло като режим от закона. Какво значи това? Че с премахването на тия два члена се достига до липса на транспониране на Европейската директива за местообитанията. Защото тя изисква всяко едно въвеждане на генетично модифициран организъм да подлежи на оценка за съвместимост. Ние до сега бяхме просто забранили това въвеждане, сега го разрешаваме, обаче не въвеждаме оценката за съвместимост. Променяйки закона за генетично модифицираните организми, не променят закона за биологично разнообразие, така че да предвиди тези дейности да се подлагат на оценка за съвместимост. И така, три основни проблема, които нямат никакво решение и очевидно даже не си мислили за тях, тези, които се предлагат и закон. Това означава, че всеки ще може да си въвежда безразборно такива генетично модифицирани организми в зоните от Натура 2000. Това ще доведе до вероятно замърсяване на дивоживеещите видове в тези Натура 2000 зони със съответните генетични манипуланти. Това има опасност да унищожи местните сортове, които там
би трябвало да бъдат толерирани и би трябвало да бъдат помагани в Натура 2000 зоните. ГМО видовете и хибридите ще изместят традиционните видове, ще изместят диви видове, ще се загуби уникално биоразнообразие. Най-голямото притеснение е, че тези ГМО хибриди са патентовани и са реално притежание на големите корпорации, което означава просто нещо. Когато има доказателство, че един вид е ГМО, той се смята за собственост на корпорацията, независимо дали той е засаден с акт на засаждане от собственика на земята или просто случайно е попаднал там. Естествено, ако собственика не реши, че няма да го използва, той няма право да не загуби земята, следва унищожаване на този вид. Но замърсяването на почвата и на мястото, което земеделеца ползва, факт. Започва ли този процес, връщане назад няма. И докато големите компании казват, че има абсолютни възможности за изваждане на ГМО от природата, това е абсолютно невъзможно. Един силен и инвазивен вид, който дизайна му е измислен, за да е по-устойчив от останалите, когато бъде пуснат свободно в природата, не може да бъде изваден. И това е просто истина. Вредна върху един човек, трябва да мине период от време. Не може, освен ако тя не е силно токсична. Ако е силно токсична, тогава процесът на вреда протича от секунди до няколко дни. Тогава със сигурност може да знаем, да, тя е вредна, нали, е опасна. Когато става въпрос за странични влияния, странични ефекти, типа алергии, предразположеност към ракови заболявания, някакъв вид ускорена канцерогенеза в някакви определени ситуации. Това са процеси, които се доказват с десетки години, става просто поне 50. Така че може свободно да си представите, че консумирайки генно модифицирани организми, всеки един човек става едно опитно зайче. Ефектът върху ГМО върху него. Защото фактите са такива. ГМО са млади хибриди, всички генно модифицирани организми, които се разпространяват на пазара. Генното инженерство е млад вид наука, млад клон в науката и всичко в момента се работи на проба грешка. Така става, така не става. Затова и директивата, която уж ни пази, има много детайлна и строга методика за отстраняване на грешки. Което за мен означава, че самата директива, самия Европейски съюз признава, че науката в момента работи на принципа на проба грешка. Но аз не искам да съм част от грешката, като нормален гражданин, извън това, че съм се занимавал и съм свършил това нещо. Просто работата на принципа проба грешка е опасна, по презумпция е опасна. И тук само мога да кажа, че едни добри професионалисти не биха допуснали подобен риск за човешкото здраве, незнание, само заради корпоративни интереси, които ги настъпват. Вредата на пазара от генно-модифицираните организми е вреда и за самия пазар, защото тези генно-модифицирани организми не влагат финанси в самата икономика на държавата, която се продават, не влагат тези финанси, които се дават, и директно за корпорацията, която притежава отново патент. Така че ние практически като икономика нямаме изгода от продажата на ГМО на пазара. Имаме малка процентна изгода, освен ако ГМО-то не е патент на България. Тогава вече е друго, тогава имаме някаква финансова изгода, дългосрочна. Това всъщност е целта на българските генни инженери и затова е голямата борба за либерализиране на лабораторните изследвания, тъй като и те сега до известна степен са забранени. Глобалната идея на учените е да реализираме патентовано българско ГМО, с което държавата да стане богата. Това обаче дали ще стане, колко би струвало за хората и за нас, за потребителите, колко би струвало финансово като процес, дали може да го позволим само като изследване, са едни въпроси, които никой не знае.